часа грешни опити да направя като муштука на обоите двойна пластинка, която вибрира при надуване. Да. Тук имам един успешен опит. Аз съм Калин Кирилов. Го. И сега ще показвам как да си направите малка гайда от сламка. Няма долна дупа. Сламка с дупки. Така. Не знам, правя го на око. Обаче хитри. Лодката струваше 7,70. Новата зареждане, защото много я харчат, много и се кепят хората. Чай, че снима така. Колко е това, бе? Сантиметър или нещо? Ема не, аз гледам да направя някаква мярка, да е така. Каква да е мярката? То ще има някакви сантиметри, ама... Нямам... Тук няма някаква линия. Еми, там ако няма, трябва да има зад монитора. На камерите, ако няма там. Разстояние е така един пръс. Движи, така трябва. Един пръс. Нали да, колко да отрежиш тук. Прави се от дългата страна на сламката да има място за дупки. Бях пълен селенин, отслабнах и сега съм само селенин. Нещо го бъркаха. Аха. Не.
А, така. Да е бабашта мама. Другата част ще бъде в другия клип.